Здравейте хора, сега ще играем Color or Die с Ради и с Йоан, guys. Color of Die. Но и трябва да бягаме от злото чудовище. Защо ми да пейнтвам? О, да. Забравих пейнтът. Бягай от него. Сега Ама ми трябва пейнт. първото ниво. Не, чудовището идва. Аз имам ред пейнт. Да знаете, Аз нямам пейнт. Двама мои приятели. Не, Да, уби го Зарко. уби ме. Не, guys. Точно по мен мина. Аз съм доста добър на Хора. Аз не мога да се намеря в първият свят, guys. Не. Аз намерих брош. Те ни трябва Той аз намерих черен брош. Нам. И аз намерих един. Окей. И го взе. Окей, брош. Втори брош. Ама ми трябва цвят. Ради, аз те видях. Да. Ще те следвам. Аз имам цвет. О, брош. Ей, тук има брош. Аз правя нивото. Вземи си цвят на началото. Ами, аз откъде да знам Тук къде. е зон. А, Ей, тука. Хора, Ей, сега. тука. Не. ей, ред. Нещо ми се бъкна на леко играта, да знаете. Това не е бък. Това не е бък. Като влезнеш в това място е така. Пак ми се бъгна. Anyways. Ради, аз те следвам. Тука. Но. Екранът така. Това беше скери. Екранът ти става така, като е много близко. Да, така. Човек сега. О, не. О, О, не. сега трябва да намеря къде е оранжево. Той е дълбоко. Ние нямаме пейнт повече. Не, хайде. Умираме. Ей, тук ни е сега единственото сейф място. Пейтън ми свърши. И не мога да пейнтвам. Дупката в дупката! Не! Да знаете, ето тук има една секрет стая. Влязох в една секрет стая сега. Не. Влизам от тази. Качна те. Да, много си. Ето го Като оранжевият нямам пейнт, цвят. няма как. Сега ще ни се падне, мисля, че жълто. Черен пейнт. Жълтото е до червеното почти. Много са близо едно до друго. Ами идва! Ура! Не! Ще ме качне! Не! Как не влезе? Но тук той е много висок да влезе. О! Супер! Ха-ха, монстър, няма да ме хванеш! Our fun, guys! Сега влязохме. Не! Не! Качна ме. Най-гадното според мен, защото леко да мръднеш и game over от начало трябва да почнеш. С нивото Взям само ред. не, Взимам ред. само с ниво. Вземам ред и тръгвам. Ти умря ли? Не. Да, започнах от начало. Един от моите приятели започна от начало. Не! Не, монстъра! Трябва да се пена! Как, За малко да умра! Гайс! Зарко, Да? как ти се казва канал? Роблок Зарко. Окей, хора. Абонирайте се за Roblox Зарко. Моят канал се казва Ради 3450. Тихо, Зарко! И се Хора! абонирайте и за този канал. Да. Казвам се Ради 3490. Да, гайс. Да, Да не го бъркате с мене. Канала. Просто той сайт. Прави такива шеги. Да, много. Това не са шеги, просто аз си знам канала. И ти казвам. Обърка го. Каза Ради. Не. Честно. Не, няма. Този монстър винаги идва. Окей, крап. Не ме следи, но окей. Ладно.
Iki дойдете. Окей, iki дойдете. Ще ти дам бургер, ако не ме се ледиш. Браво да те. Аз най-често заминавам от петия път, това ми е третия по година. Трябва да Бягам. лайкне. Пишете долу в коментарите. И се абонирате. Да, абонирайте се. Ударете с лайк бутона. И subscribe. Да, и subscribe бутона. Коментирайте. Просто го Роли слушайте. съм. Да, просто го слушайте от бой. Монстър дали ще ма... При теб трябва. Монстър е някъде при мен. Не! Падна. Хе. Това ще ми бъде четвърт. Не монстър. Мама да ме отиди пече, ще си купне. Не. Ако Не. Йоан, кафето е изискал. Бързо. Тук монстъра не може да влиза. Друг бръж. Хора, намери някакво супер място. Не. Монстър идва. Не. Гаш. Не. Краб, гайс. Краб. Няма да умра, гайс. Моя аура Гердан казва, че няма да умрам. Колко беше за гърба ти името? Ке, може ли да ме нещо е тук? Аз се търся в дабакромите неща. Аз си съм ла, нямам боя, но ми трябва. Гайс, няма да се хайдам. Ако умра, свършвам. Аз се видях тебе. Ако умра, свършва видеото, гайс. Ако умра, видеото свършва. Хора, искате ли да ви кажа нещо? Челендж, ако умреме сега... ако умреме сега да свърши видеото. Ради! Да, ако умреме от чудовището. Не умрях! Ради не умрях, защото влязох в стая. Дето трябваше... Бързо! Туизи. Ради, идвай. Идвай. Окей. Мина ли играта? Да, ма то това не е лайв. Еми малко има. Окей. Окей, взимам Orange Paint. Ради, взех Orange Paint и бръш. Излизам. Окей, тук. Трябва оранжево да търсиш. Аз взех Orange Paint.
Нека оранжево. Я ще оранж. Orange. Като оставиш срещу червеното, дясно Не, аз отивам в сейф зоната. Чудовището е зад мене. Не, чудовището! Да монстър! Монстър! Не. Да, мълча. Нема! Холи моли съм кукът. Да, бати не казах за моят свят, ще приключваме видеото. Оранж. И аз мога да влизам тук. Всяко оранж. Взех съм пейна и съм оранж. Колко време е зарко, виж? 10 минути. Ще станат 11. Guys, holy crap, аз те следвам. Йоан, аз те следвам. Не, ако мръз връжа водата. Не. Оли, не умрях. Това е грешният свят! Знам, ама не умрях. сега Това се отгадаме само Монстър. Само Йоан и Зарко. Да, се приключваме на толкова. Това е моя челендж. Гайс. Ами деско. Окей. Това е правилният цвят, Радия, и това е правилният цвят за оранж. Това е зелен. Не знам. Аз не съм рекордвал от отдавна и затова рекордвам вече по много пъти. Мина зад гърба ми! ще да чудовище. Значи ти си бил близко до мен. Не! О май гад! Бръш червен. Аз се бил черен. Влязох в някаква секрет стая. Аз съм бил Не. черен. Holy crap! И чудовището е зад гърбата ми. Значи аз съм те видял. Някой знае къде е светло. Аз просто следвам едно момиче. Аз те намерих! Някой знае ли къде е? Не, ама аз те видях. Не! Holy crap! Ти къде? Аз го намерих. Не! Гайс, аз съм до него. Не! О, Мика. Йоан, аз съм до тебе. Йоан, аз съм до тебе. Не, аз съм го намерил. Ей така искам за вас. За оранж врата. За оранжев цвят врата. Това ще го направя. Само че чудовището искам да се мая. Оранж. Изгубих си цвета. Сега съм Yellow. Не, май ще умра. Окей, гайс. Чао, защото вече записано на 14 минути. Чао, гайс. Чао, гайс! До скоро!